Българи, днес посвещаваме трета беседа на българите гарибалдийци. Следете, защото е интересно. Преди това ви молим да се абонирате за канала на студио Нитон, за да може по този начин да достигне до повече хора информацията и всеки, който все още не се е запознал, да се запознае. Великият Теофан Райнов е роден през 1837 в Карлово, син на легендарния учител Райно Попович и Анастасия Гешова. Социалната самопожертвователност на Теофан Райнов се допълва от още два важни факта наличието на изключително остър комбинативен ум и ранната загуба на единственото му дете и на съпругата му, които го оставят вдовец и безнаследници до края на живота му. Така грижата на другите у Карловеца доминира до последния му дъх. Той рискува живота си за родината ни, като става топ шпионин на служба в Османската империя, в разузнавателната структура на черния кабинет, с задача да шпионира българските революционери и да донася на властите. Само, че Райнов постъпва хитро като всеки двоен агент. Вместо за портата, той работи за поробена България като използва дадените от османците пари за шпионаж за подпомагане на българското революционно дело, включително за първата обиколка на Васил Левски, декември 1868, феврари 1869. И на българския революционен вестник в Румъния. Забележителен е фактът, че не се знае дори точната дата на раждането му. Всеки повод за споменаването му е да търсим източници, които биха обогатили представите ни за него. И вместо във всичко написано да повтаряме непрекъсто, че Теофан Райнов е топ шпионин или най-известният двоен агент, да осмислиме в цялост разностранната дейност на този истински патриот, достоен син на родината си. Освен разнообразната си революционна дейност, Райнов впряга цялата си мощ на будния си и пърга в ум, за да се изяви като организатор и идеолог под ръководството на Георги Стойков Раковски на новите походи в освободителната борба. През 1862 то Офайн Райнов е изпратен от Раковски в Италия, за да изучи тактиката на италянското национално освободително движение. През същата година Джузепе Гарибалди Предприема поход от остров Малта срещу Неаполитанското кралство. Сред доброволците е и Теофан Райнов. Той участва доброволно в битките под знамето на Гарибалди. Бие се смело, проявява се като герой в боевете и получава званието капитан. За участието му в поредната военна кампания на Гарибалди се знае малко. Бил е раняван два пъти а за него прекият му командир е написал в свой доклад, че притежава лъвско сърце. След завръщането си в България през 1867-68 отново се връща на работа в османското разузнаване и е изпратен от него в Букуреш. Там играе двойна игра. Уж шпионира българските централни революционни комитети, а на практика съобщава на Берецка всичко, до което се е добрало османското разузнаване. Като главен османски шпионин под прикритие, той има за задача да разузнава настроенията сред българската революционна емиграция. Узнавайки сведения за намеренията на османската власт, той обаче своевременно ги предава на революционните дейци в румънската столица. Така се е родила първата в България организация за шпионаж и контрашпионаж. Започнало драматично надиграване с черния кабинет или в скоби бих казвал османското церело на 25 марта 1969 Райнов участва в учредителната сбирка на БРЦК. На това събиране се взема решение да се изпрати делегация от двама души, за да се срещне с видни революционери, живеещи в Западна Европа и да потърсят от тях съвет по какъв начин да се извърши освобождението на българите. В изпълнение на това решение през юни 1869 Теофан Райнов и Райчо Поп Гръблев заминават за Западна Европа. По-късно към тях се присъединява и Марко Балабанов, който трябва да бъде като преводач по време на разговорите с Джузепе Мацини. Тримата се срещат в Женева с руските революционери Александър Херцен, Михаил Бакунин, Сергей Начаев и Николай Жуковски. Обсъждат с тях революцията и бъдещата форма на държавното управление и обществената уредба на свободна България. От Бакунин те получават препоръчителни писма за Джузепе Мацини, за да ги приеме. Заминават за Лондон, където се срещат с идеолога на Млада Италия. По-късно Мацини им връчва писмо от Гарибалди, в което той изразява готовност да се яви със своите доброволчески дружини в Балканите. Поред запазените спомени на Райнов и Балабанов, Мацини не само подкрепил усилията на българския народ за отхвърляне на чуждото господство, но и дал на пратениците на млада България ценни практически съвети какво и как да се направи за по-бързото и успешно постигане на така желаната от младите българи свобода особено полезни за разколебаната и разцепена на взаимно съперничище си идейни групировки емиграция, се оказват на пътствията на Джозепе Мацини за изграждането на стройна нелегална структура, която да се заеме с подготовката на бъдещата българска революция. Указанията на пламенния италиански републиканец били толкова подробни, че засягат дори и такива въпроси като качествата на кадрите, които трябва да поемат цялостното ръководство на революционната организация, евентуалните съюзници на българите в борбата срещу високата порта, използването на шифър, тайнопис и други. Веднага след освобождението Теофан Райнов е назначен за окръжен управител на Карлово, а по-късно и за префект на Пловдив. От октомври 1882 до януари 1883 г. е помощник кмет на София. След това е околийски управител на Умуртак, бил окръжен управител на редица български градове. За приноса му за изграждане на българската държавност през 1890 е награден с орден Свети Александър Пета Степен с гърмота. Теофан Райнов умира на 18 септември в Карлово, през 1910 г. на 73 годишна възраст. Друг българин от Охрид, Георги Капчев, спасява от вражески куршума Никта Гарибалди. Съпругата на италианския генерал Джузепе Гарибалди. Не е известно кога точно влиза в отрядите на революционера, но е сигурно, че осъумява да спечели доверието на Джузепе Гарибалди и е прият в най-близкото му окръжение. Той се е сражавал с униформена червена риза, отгоре препасал кожен силяк с пищове и ножове. На 9 феврари 1849 г. Рим е обявен за република. Римската република съществува само няколко месеца. Срещу нея се изпращат войски от Австрия, Испания, Франция и Неаполитанското кралство. Решителният удар е нанесен на 3 юни. Гривалди пише, 3 юни реши съдбата на Рим. Най-добрите офицери и под-офицери бяха убити или ранени. Неприятелят беше станал господар. На всички важни позиции, извън редно силни подчисленост и артилерия, са настанени здраво там. Едно от най-неприятните за мен неща при отстъплението бяха бягствата, особено на офицерите, между които имаше и неколцина от старите ми другари. Групите бегълци се пръскаха разюздани с селата и вършееха всякакви насилия, а бяха войни на Гарибалди. Това пише италиански революционер. Страхливците дезертират, но Георги Капчев остава. Анита също върви след мъжа си. Джузепе Гарибалди иска жена му да се укрие, но тя не го послушала. Джузепе Гарибалди, възхищавайки се на жена си, съобщава, цитирам, като стигна при първата къща, тя Анита помоли една жена да отреже козите й. Облече се по мъжки и се метна на един кон. На границата с република Сан Марино Гарибалди пак помолил жена си да я укрие, но отново неуспешно. Там той разбира, че битката е изгубена и разпуска бойците си. Джузепе Гарибалди се е провикнал пред една църква. Войници! Освобождавам ви от задължението да ме следвате. Върнете се по домовете си, но помнете, че Италия не бива да остане в робство и позор. С Джузепе Гарибалди остават Георги Капчев и още 200 души. Отрядът поел към Адриатическо море. В италианските архиви пише, че в разгара на поредната битка Джузепе Гарибалди повикал Георги Капчев и го помолил да пренесе с коня си Анита Гарибалди. Точно в този период Анита, съпругата на Джузепе Гарибалди, се разболява тежко. Италианският лидер, който вече е ангажиран с битката, разчита на Капчев да се грижи за любимата му. Георги Капчев успял да се промъкне с изпадналата в безсъздание съпруга на Гарибалди, но след като Георги Капчев се добира до Чезенатико, град в община Северна Италия, провинция Форли, Чезена, регион Емилия, Романия, откъдето гарибалдийците продължават по море, Принос горо слизат на брега и през долините на Комакио, град в община в Северна Италия, провинция Ферара, регион Емилия, Романия, стигат Мандриола. Там изтезаната от премеждия Нита Гарибалди издъхва в ръцете на лекаря. След освобождението на Италия, Георги Капчев получава подписан негов портрет от сина на Джузепе Гарибалди. Генерал Ричоти Гарибалди. В знак на благодарност и лоялност. Около 1870 г. Капчев прави опит да организира възстание в България, но е разкрит и е екзекутиран от османските власти. Скъпи българи, това са част от великите български борци. Борели се редом до титани на революцията и мисълта, като Джузепе Гарибалди и Джузепе Мацини. Помнете ги. Отново ми молим да се абонирате за канала на Студио Нитон в YouTube и да споделите видеото, защото то е от изключителна важност за националната ни идентичност. До следващия път!